сесия, която ще бъде с вас. And let me just say what a joy and a privilege it has been for me to be with you this week. И нека само да ви кажа каква радост и привилегия за мен е било да бъда с вас тази седмица. I feel certain that great things are ahead for the church. Чувствам, че големи неща предстоят напред за църквата. And that your leadership is going to take the church to new places in this part of the world. И вашето водачество ще заведе църквата на някои нови места в тази част на света. Thank you very much for your kind hospitality. Благодаря много за вашето любезно гостоприемство. I'm sure I can speak on behalf of Martin and Kevin both when I say we have just been blessed beyond words with your kindness. Сигурен съм, че мога да говоря от името и на Мартин и на Кевин, че бяхме благословени по начин, който не може да бъде изречен с думи. And God willing, we look forward to being with you again someday. И по Божията воля бихме желали отново да бъдем заедно някой ден. In this session, we're going to be talking about the management of our time. В тази сесия ние ще говорим за настойничеството на нашето време. I'll ask you, as always, to begin by reading the lesson. И като винаги ще ви помоля да прочетем основната ценност на урока. Бог търси мъже и жени, които са верни настойници на финанси, време и духовни дарби и своя личен живот и лидерство, като в резултат на това Евангелието достига до хората. Time is something that all of us have. Времето е нещо, което всички ние имаме, But we don't know how much we have. но всъщност не знаеме точно колко имаме. On the other hand, От друга страна, we all have the same amount. пред нас всеки има еднакво количество време. We have the moment we are living right this moment. Имаме момента от времето, в който живеем точно сега. There is no guarantee of the next moment, the next hour, the next day. Никой няма гаранция за следващия момент, час или ден. Therefore, I think it is absolutely necessary we steward our time carefully. Затова мисля, че е изключително важно и необходимо да се грижим колкото е възможно най-добре с нашето време. So that we can make the best use of every minute that the Lord gives us. Да може да уплътним по най-добрия начин всяка минута, която Бог ни дава. There is a pastor in the United States. Има един пастор в Съединените щати, who talks about the importance of the dash. който говори за важността от тирето. The dash is the little mark on a tombstone between the year of birth and the year of death. Тирето е онази малка чертичка, която се слага между годината на раждане и годината на смърт на надгробния камък. And in the sermon he asks, what are you doing with the dash? И в една проповед той задал въпроса: какво правите с тирето? Over the course of my ministry, I have preached hundreds of funerals. В хода на моето служение аз съм проповядвал на стотици погребения. And on average, И средно those funeral messages are about 20 minutes long. посланията, които споделям на погребалните церемонии, са около 20 минути. In a funeral message, we sum up the dash, regardless of its length, in about 20 minutes. В словото, което говорим при погребение, всъщност само за около 20 минути обобщават тирето, което стои между двете години. When your time comes, what will be said during that 20 minutes? Когато дойде твоето време, какво ще бъде казано през тези 20 минути? How will you be remembered? Как ще бъдеш запомнен? More importantly, what will you say to the Lord about that dash? Още по-важно, какво е това, което ти сам ще кажеш на Господа за това тире? What will His estimation be of the years you walked upon the planet? Каква ще бъде неговата оценка за годините, които ти си живял и ходил по тази планета? In this session, we want to talk about how we can make the most
of the dash. Така че в тази сесия ще говорим за това как да се възползваме максимално от тирето. I don't think anyone would disagree that time is our most valuable Не resource. мисля, че има някой, който да не е съгласен с това, че времето е най-ценният ни ресурс. Without time, we really don't have anything else. Без време ние нямаме на практика нищо друго. It doesn't matter how wealthy you are, how smart you are. Няма значение колко си богат или колко си умен. If you don't have time, you don't have anything. Ако нямаш време, нямаш нищо. It's the same for all of us. То е еднакво за всички. Therefore, the imperative to make good use of it is the same for all of us. И за това изискването да се използва по най-добрия начин е еднакво за всички нас. One time I taught this class in another country. Един път аз получавах този урок в друга страна. And at the close, one of the female attendees approached me. И накрая една от жените, които присъстваха, дойде при мен. And she said something like, you know, I'm just a housewife. И тя каза нещо такова. Ами аз съм просто една домакиня. And my response to her was, just a housewife? И моят отговор беше просто домакиня, Just a mom? просто майка. You probably have the most important job on the planet. Ти най-вероятно имаш най-важната работа на планетата. Just because you're not a pastor or a leader in title Само защото ти не си пастор или водач, който има титлата, doesn't make your time any less important than anyone else's. това не прави твоето време по-малко ценно или важно, отколкото времето на друг. You have the opportunity with your time to do things that I could never do. Ти имаш възможност да направиш с твоето време неща, които аз никога не бих могъл да направя. You have access to your children, Имаш достъп до децата си, the opportunity to shape their lives. възможността да оформиш живота им, You have the opportunity to serve and love your family. имаш възможността да служиш и да обичаш своето семейство. And in the Lord's economy, your time is no less important than that of any other person on the planet. И в Божия план твоето време изобщо не е по-малко ценно от времето на когото и да било. It's not a matter of who we are or the title that we have. Няма значение кои сме ние всъщност или каква титла имаме. The question is what we are doing with the time the Lord has given us. Въпросът е какво правим с времето, което Господ ни е дал. One thing that all of us have to deal with Едно нещо, с което всички ние трябва да се справим, are time robbers. е грабителите на нашето време. Those things in life that seek to steal our time. Онези неща от живота ни, които се опитват да откраднат времето ни. Those things that create inefficiency and decrease productivity. Онези неща, които създават неефективност и намаляване на нашата продуктивност. Procrastination. Отлагането. I try very hard when I teach these lessons not to be a finger pointer. Когато преподавам тези класове, се опитвам да не изглеждам като че ли соча с пръст. And I certainly do not point my finger when it comes to procrastination. И определено не искам да соча никого с пръст, когато става дума за отлагането. I can waste time with the best of them. Аз мога да пропилявам времето си по най-добрия начин. And I've often asked myself, why do I procrastinate? И често пъти си задавам въпроса, защо всъщност правя тези отлагания непрекъснато? I've noticed that there are some tasks I never procrastinate on. Забелязал съм, че има задачи, които никога не отлагам във времето. There are some things I jump on. Има неща, които се захващам веднага с тях. As we would say where I grew up, like a chicken on a June bug. Както бихме казали, аз съм като пиле пред паница с бръмбари. But then there are those other tasks that I just dread doing. Но има някои други задачи, които просто се влаче и ми е толкова трудно да ги свърша. And I will drag my feet. И просто влача си краката, за да започна да ги правя.
Sometimes it's just because it's an unpleasant task, Понякога това е просто защото задачата е неприятна. not an enjoyable thing to do. Не е нещо приятно, което да започнеш да правиш. Other times I procrastinate because I'm afraid. Друг път отлагам, защото се страхувам. I am fearful of failure. Аз се страхувам да не се проваля. And it's easier for me just to put it off than to run the risk of failing. И за мен е по-лесно да го отложа за някой друг момент, отколкото да се изправя пред риска да се проваля. And then, of course, the other times I am just plain lazy. След това, разбира се, има онези моменти, когато просто ме мързи. If you find yourself procrastinating, И така, ако установите, че отлагате да вършите някои неща, I would challenge you to ask yourself why. предизвиквам ви да си зададете въпроса защо. Drill down into it and figure out what is holding me back here. Задълбайте надълбоко и си задайте въпроса, на който да получите отговор. Защо задържам тези неща? Understanding why is often the first step in getting past it. Разберете защо е трудно да направите първата крачка и да продължите след нея. Another big time robber are interruptions. Друг крадец в нашето време са нещата, които идват за да ни прекъснат. Now I have two perspectives on interruptions. Аз имам две гледни точки по отношение на прекъсванията. On the one hand, I like to have good boundaries. От една страна, аз обичам винаги да слагам едни стабилни и добри граници около времето ми. I told you the other day about a gentleman who was used to just walking right in the office whenever he wanted to. Онзи ден ви казах за един господин, който връхлиташе в офиса, когато си пожелаше. And I had to explain to him that day was over. И аз трябваше да му обясня, че този начин и това време просто е свършило. That he could make an appointment like everyone else. Той може и трябва да си направи, да си запише час и среща, както всички останали. Having a calendar and appointments can prevent many interruptions. Когато имате календар и на него си отбелязвате срещите, това може да преодолее много от прекъсванията, които да идват. On the other hand, sometimes God wants to interrupt our lives. От друга страна, понякога самия Бог иска да прекъсне живота ни. God wants to take our carefully planned calendars and shake them up a little bit. Бог иска да вземе нашия внимателно планиран календар и малко да го поразтърси. And remind us that we don't serve the calendar, we serve Him. И да ни напомни, че ние не служим на календара, а служим на Него. When an unexpected interruption comes my way, Когато някакво неочаквано прекъсване просто се случи в моето време, I try to sit back and ask myself, аз се опитвам да отстъпя назад малко и да се запитам. where is this coming from? Откъде идва това прекъсване? Is this just coming because someone else is being selfish, or is this coming from the Lord? Дали това е защото някой просто е егоист или може би това е нещо, което идва от Бога? And then, of course, there are some interruptions that are absolutely necessary. Разбира се, след това има такива прекъсвания, които определено са необходими. As a pastor, if someone is in the hospital or if there's been a death, Като пастор, ако някой е в болницата или пък има смърт в някое семейство, in those instances you drop everything and you go and minister to the в family. тези примери оставяте всичко и отивате да послужите на семейството. But to the degree that we can, Но до степента, до която ние можем, I think it is wise to have calendars that protect the work that we must do. мисля, че е добре да имаме календари, които да запазват работата, да предпазват работата, която трябва да свършим. But hold on to those calendars loosely. Но придържайте се към календара така не толкова стегнато. Understanding that God has the prerogative to interrupt anytime that He wants to. Разбирайки, че Бог винаги има приоритета да се намеси по всяко време, когато иска. Another time robber is social media. Друг крадец на време е социалната медия. I'm not going to ask you how many minutes of your life you have wasted online. Изобщо няма да ви питам колко минути от живота си сте пропиляли онлайн. How many minutes of your life you have wasted playing video games. Колко минути от живота сте пропиляли играйки видеоигри. I mean, these things
can just rob us literally of days of our lives. Тези неща могат да ограбят дни от живота ни. And learning to manage these really is just a matter of maturity. И научавайки се да управляваме тези неща, всъщност е въпрос на зрялост. Some of us have not yet developed the skill of planning. Някои от нас все още не са развили умението да планират. We just sort of bumble along from day to day. Ние просто така си минаваме ден след ден, правейки това, което ни хрумне. And when you're 5 years old, that's fine. И когато си на 5 години, няма проблем да го правиш така. That's how 5-year-olds are supposed to live. Това е начинът, по който и 5-годишните трябва да живеят. But when you're 25, 35, 45, Но когато си на 25, 35, 45 and you have responsibilities, и имаш отговорности, that's no longer an option. това вече не е вариант. Because either you will plan your life, Защото или ти ще планираш твоя живот, or life will make plans for you. или живота ще започне да прави планове за теб. And you will find yourself at the mercy of people and events. И в един момент ще се озовеш на милостта на хората и събитията. And life will dictate to you what your priorities will be and how you will live. Тогава живота ще започне да ти диктува кои са твоите приоритети и как ще го живееш. Some of us have difficulty with delegation. Някои от нас имат проблем с възлагането. Perhaps we're a perfectionist and we think we're the only one that could ever do this just right. Може би ние сме перфекционисти и си мислиме, че ние сме единствените хора, които могат да го направят по най-добрия начин. Or maybe we've never been taught how to delegate. Или може би никой никога не ни е учил как да възлагаме задачи на другите. I'll tell you the value of delegation. Нека да ви кажа каква е ценността на възлагането. And I have my 5th grade math teacher to thank. И аз трябва да съм благодарен на моя учител по математика от 5-ти клас. My 5th grade math teacher was Mrs. Hardy. Тя се казваше мисис Харди. Mrs. Hardy absolutely terrified me. Мисис Харди абсолютно ме ужасяваше. I lived in mortal fear of this woman. Живях в смъртен страх от тази жена. I was and am a horrible math student. Аз бях и все още съм ужасен ученик по математика. She knew that, of course. Разбира се, тя знаеше това. And she could smell blood in the water. И можеше да подуши кръвта във водата. But I am indebted to her nevertheless. Но въпреки всичко аз съм и задължен. Because she taught me the math of the kingdom. Защото тя беше тази, която ме научи на математиката на царството. The math of the kingdom is not subtraction. Математиката на царството не е изваждане. It's certainly not division. Определено не е деление. But it's not even addition. Дори не е събиране. Math of the kingdom is multiplication. Математиката на царството е умножаване. Multiplying ourselves, multiplying our time. Да умножаваме себе си, да умножаваме и нашето време. And one of the most effective ways to do that is through delegation. Един от най-ефективните начини да направим това е чрез възлагане. It's just plain silly and prideful to think that we can do everything that needs to get done. Просто е глупаво и горделиво от наша страна да мислим, че ние сме единствените, които може да правим всичко. A leader doesn't do the work of 10 men. Един водач не върши работата на 10 други. A leader gets 10 men to do the work of 10 men. Лидера си намира 10 души, които да свършат работата за 10 души. I would go so far as to say, И аз ще стигна до там да кажа, if you don't take anything else with you from this week, че ако нищо не вземете от тази седмица със себе си, take with you the absolute importance of delegation. вземете със себе си абсолютната важност на това да възлагате. That is the key to growth. Това е ключа към растежа. Giving ministry away. Да отдадеш, да раздадеш своето служение на други. And then finally, unclear priorities. И най-накрая, другия крадец е неясните приоритети. If you're not clear in your own head about what is most important, Ако на първо място в твоята глава не си наясно с това, което е най-важното, how can you possibly expect your people to be clear? как вероятно очакваш твоите хора, които те следват, да бъдат наясно с това? I believe it was
Charles Spurgeon, Мисля, че беше Чарлз Спърджън, who said one time about preaching, който веднъж каза за проповядването. a mist in the pulpit is a fog in the pew. Това е една и съща дума, аз затова се чудя как да го кажа. Да. Да. Да, мъглата на амвона понякога е пълна каша в залата, по пейките. In other words, if the preacher is confused, С други думи, ако проповедника е объркан, the listeners are utterly lost. то слушателите са напълно изгубени. And it's the same with leadership. Същото нещо е и с водачеството. If the leadership does not know what to do, when to do it, Ако лидерите не знаят какво и кога да го направят, where we're going and how we're going to get на there, къде отиваме, как ще стигнем до там, then God bless the poor followers. Бог да благослови бедните последователи. It is the blind leading the blind. Това е като слепец да води слепеца. In the coming days, В идните дни ask yourself quite honestly, what are the time robbers in your life? запитайте се съвсем така честно, откровено спрямо себе си, кои са крадците във вашия живот, крадци на време. I know for a fact that one or more of these apply to every single one of us. Като факт знам, че един или повече от тези неща, които изразихме, се прилагат към живота на всички. And this is not an exhaustive list. И това, разбира се, не е изчерпателен списък. There are others that may be particular to your setting or even to your culture. Има и други, които са конкретни за вашата обстановка или дори за вашата култура. Spend time thinking about that. Прекарайте време и помислете за това. And then begin to develop strategies to minimize those robbers. И след това започнете да разработвате една стратегия, с която да намалите до минимум тези крадци. As we've said over and over, there's a biblical foundation for what we teach at Както ILI. казахме, отново и отново има библейска основа за всичко това, което учим в Международния лидерски институт. Jesus himself understood the importance of good time management. Сам Исус разбираше важността от управлението, доброто управление на времето. He knew that his time was limited, Той знаеше, че времето му е ограничено and therefore he chose to make the best use of that и time. за това той реши да избра да направи най-добрата употреба на това време. Read together this passage from John. Нека да прочетем заедно този стих от Йоан. Ние трябва да вършим делата на този, който ме е пратил, докато е ден. Иде нощ, когато никой не може да работи. As a result, Jesus never lost sight of his purpose. В резултат Исус никога не изгуби от погледа си целта. Read. Нека да прочетем. Аз те прославих на земята, като свърши делото, което ти ми даде да върша. And of course you know when even his closest friends tried to get in the way, И разбира се, знаем, че дори най-близките му приятели се опитваха понякога да се изпречат. Jesus wasn't shy about calling them out. Но Исус изобщо не се засрами просто да им каже да се махнат. Get behind me. Махни се зад мен. I've got work to do. Аз имам работа, която да върша. And I'm not going to let you, Peter, or anybody else И inhibit me. няма да позволя нито на те, Петре, или на който да било да ми пречи за това. Jesus understood that there is a right time to do important things. Исус разбираше, че има такива точни моменти, в които да върши важните неща. I have no doubt that Jesus knew how to have a good time. Нямам съмнение, че Исус е знаел всъщност как да се забавлява. I'm sure Jesus knew how to laugh and play and Исус enjoy life. е знаел как да се смее, как да се забавлява, да се наслаждава на живота. But I am equally sure he understood the importance of doing the work that needed to be done. Но също толкова съм сигурен, че той е знаел как да използва времето, за да върши работата, която трябва да бъде извършена. I've mentioned my father to you several times. Няколко пъти ви споменах моя баща.
96 years old. на 96 години. So thankful to still have him around. Толкова съм благодарен, че той все още е наоколо. Thankful for the many lessons he taught me. Благодарен съм за многото уроци, на които той ме научи. One of the most consistent and significant lessons he taught me was the value of efficient work. Един от уроците, които така постоянно ми предаваше и остана в мен, беше ценността на ефикасната работа. My father was a cabinet builder. Моя баща беше един, който правеше шкафове. Built all kind of pieces of furniture. Или всякакви видове мебели. And from a very young age, И от ранна възраст, my three brothers and I were expected to help him in his shop. тримата ми братя и аз всъщност се очакваше ние да сме неговите помощници в работилницата. Somehow my sister managed to get out of that. Но някак си сестра ми успя да се измъкне от това. But she was the only girl. Но тя беше единственото момиче. And as long as I can remember, my dad was never shy about saying, "Your sister's my favorite. Get used to it." И изобщо така баща ми не се срамуваше да заяви и да каже: вашата сестра ми е любимка, така че трябва да приемете този факт. Anyhow, Както и да е. I still remember one of the first times that I was old enough to go and help my dad in the shop. Все още си спомням първия път, когато вече бях достатъчно пораснал да отида и да помагам на баща ми в работилницата. It was in the winter time and it was cold. Беше зима, беше студено. And there was a very poor heating system in his shop. В работилницата имаше много така лоша, недобра система за отопление. And I was standing there next to him like this. Аз стоях до него ето така по този начин. And he turned and looked at me. Той се обърна, погледна ме And he said, "What are you doing?" и каза: какво правиш? I said, "Nothing." Аз казах: нищо. He said, "Exactly. Той каза: точно така. Get your hands out of your pockets." Извади си ръцете от джобовете. Nobody ever did anything with their hands in their pockets. Никой никога не е направил нещо с ръце в джобове. Find something to do. Намери нещо, което да правиш. Sweep. Помети. Pick up trash. Вдигни боклуците. Straighten the lumber. Подреди дървения Put some материал. tools away. Разтреби някои от инструментите. Don't ever let me catch you with your hands in your pockets again. Изобщо не дей да те хващам с ръце в джобовете отново. And he never did. И той никога не успя да ме хване. My father could be a very persuasive man. Баща ми можеше да бъде много убедителен човек. I've tried to remember that lesson as I've moved into ministry. Опитах се да запомня този урок, дори когато навлязах вече в служение. You know, there is no job on earth that lends itself to laziness like ministry. Няма работа на земята, която толкова лесно може да се превърне в мързел. Yeah, I hear pastors say all the time, "Oh my goodness, I've got so much to do." Чувам често пъти пастори да казват: о, Боже мой, имам толкова много неща, които трябва да правя. Ministry's so busy. Служението е нещо толкова натоварено. And our followers, our parishioners reinforce that. И нашите енорияши, нашите членове, всъщност подсилват тази идея. You're in ministry, you must be so busy. О, ти си в служение, сигурно си много заред. That's not a guarantee. Но това не е гаранция. There's always something to do. Винаги има нещо, което можем да правим. The question is, are we always doing something? Но въпросът е: правим ли винаги нещото? In my humble opinion, По мое смирено мнение, many pastors are lazy. много пастори са мързеливи. I think some even got into ministry because they're lazy. Мисля, че някои от тях са започнали служение точно защото са мързеливи. You know, you rarely have someone looking right over your shoulder telling you how to spend your time. Рядко пъти ще имаш някой, който да наднича над рамото ти и да ти казва как да прекараш времето си, ако си пастор. And it can be so easy just to waste the И minutes. може толкова лесно човек да започне да пилее времето си. Now, I'm sure that doesn't apply to anybody in this room. Сигурен съм, че това не се прилага за абсолютно никой в тази зала. Nevertheless, I would challenge you to do a self-examination. Но въпреки това, предизвиквам ви да направите така преглед на себе си. How are you using your time? Как използвате своето време?
are your hands in your pockets? Дали ръцете са ви в джобовете само? A tool that can be very helpful in time management is what we call the time matrix. Инструмент, който може да ви помогне в това как да управлявате времето си, се нарича матрица на времето. And the matrix looks at two descriptors of time. Матрицата се занимава с две неща, които могат да опишат времето. There are some tasks in our lives that we classify as urgent. Има някои задачи в живота си, които може да ги опишем като спешни, неотложни. And then there are other tasks that we could classify as important. Има други задачи, които може да ги класифицираме като важни. They are not the same thing. Те не са едно и също нещо. And time often gets wasted when we try to make them the same И thing. често пъти времето се пилее, когато се опитваме да ги направим да бъдат едно и също. This matrix helps us begin to divide the two out. Тази матрица ни помага да може да разделиме тези две категории по-отделно. There are some tasks that are highly urgent and highly important. Има задачи или неща, които имат много голяма спешност, както и много голяма важност. Others are not so urgent, but they are important. Други има, които не са толкова спешни, но в същото време са важни. Some are urgent, but not very important. Някои са спешни, но не чак толкова важни. And then there are others that are neither urgent nor important. И след това остават и онези, които не са нито спешни, нито пък важни. For example, Например, those that are of high importance and high urgency. онези, които са с висока важност и спешност, Crises that arise. кризи, които възникват, If there's been a death or someone's in a hospital or something, you know, and we need to address it right away. ако има смърт или някой е влязъл в болница, нещо, което трябва моментално да бъде адресирано. Emergency meetings where something comes up in the life of the congregation we didn't anticipate, but it needs to be addressed. Спешни срещи, когато нещо се е случило в живота на събранието и няма време за отлагане и това трябва да бъде също адресирано. Last minute deadlines, pressing problems, unforeseen events. Крайни срокове, в последния момент притискащи проблеми, както и непредвидени събития. You know, those should be rare. Тези трябва да бъдат рядкост. No one should live their whole life right up here. Никой не би трябвало да живее живота си тук в този квадрат. If you do, you're not going to live very long. Ако го правите, няма да живеете много дълго. Not to mention you're not very smart. Да не споменаваме, че пък не сте и много умни. Not everything demands the same amount of attention. Не всяко нещо изисква едно и също количество внимание. And so this should be really the smallest part of your to-do list. Така че това трябва да бъде най-малката част от вашия списък за задачи. And most of them appear unexpected. И повечето от тях се появяват неочаквано. Quadrant number 2. Втория квадрант. And you'll have to forgive me, I do get confused. These are low urgency, high importance. Това са нещата с ниска спешност, но пък висока важност. That is to say, these are things that do need to get done. Това, да кажем, са неща, които трябва да бъдат свършени. You could say they absolutely must get done. Може дори да кажем, абсолютно трябва да бъдат свършени. But they don't have to be done right away. Но не е необходимо да бъдат свършени веднага, на момента. You can be careful in how you are allocating them to your calendar. Така че трябва да си внимателен как ги поставяш в календара, на кое място. Work that you're trying to do to get ahead. Работа, с която се опитваш да напреднеш. Setting goals. Да си поставяш цели. Creative thinking and planning. Творческо мислене, планиране. For example, when I was preaching on a regular basis, twice a year, I would go away on a sermon planning retreat. Например, когато проповядвах през цялата година, 2 пъти в годината аз трябваше да се оттегля за няколко дни да планирам. I'd go away for about 2 days and map out the next 6 months of the sermons that I was going to За preach. около 2 дни се оттеглях и планирах проповедите за следващите 6 месеца.
very, very important task. Много, много важна задача. But I didn't need to do it yesterday, Но не трябваше да я свършвам вчера, just twice a year. просто 2 пъти в годината. Preventative maintenance, Превенция и поддръжка, relationship building, изграждане на взаимоотношения, learning and renewal, what we're doing right here. обучаване и обновяване, това, което правим тук. I would say that what we are doing this week is of the highest importance, Бих казал, че това, което правим тази седмица е с най-голяма важност, but not the most urgent. но не е най-спешната задача на света. And the same with renewal and recreation. И същото е с почивката и обновяване или възстановяване. Then there are those things that are of high urgency but low importance. След това имаме онези неща, които са с висока спешност, обаче не толкова важни. Needless interruptions. Ненужни прекъсвания. People just busting in, trying to rob your time. Хора просто идват при тебе изневиделица и се опитват да ограбят времето. Trying to convince you this is the most important thing in the world. Опитват се да те убедят, че това е най-важното нещо на света. It isn't. Но не е. Having to fill out unnecessary reports and go to irrelevant meetings. Попълването на ненужни доклади или ходене на безсмислени срещи. Do you guys have meetings here? Имате ли, правите ли такива заседания, по-точно казано, срещи? Americans love meetings. Американците обичат такива заседания. And the more irrelevant, the better. И колкото по-така безсмислени са, толкова по-добре. То си е засядане, а не е заседание. One of the blessings of the pandemic Едно от благословенията на пандемията has been the opportunity to step back and realize we don't have to meet all the time. беше възможността така да се оттегли малко назад и да видим, че не е нужно непрекъснато да сме в някаква среща. We can actually get work done when we don't meet. Всъщност може да свършим работата точно тогава, когато не се срещаме. Dealing with other people's minor issues. Занимаване с дребните проблеми на другите. Just because someone else chooses to procrastinate doesn't mean it has to be an emergency on your part. Само защото някой е решил да отлага нещата, това не означава, че то трябва да е нещо спешно в твоя списък. Just because someone stubs their toe doesn't mean you need to drop everything and take them to the emergency room. Само защото някой си ритне пръста на крака, не означава, че трябва да спреш всичко и да го закараш в спешното. Sometimes the best thing we can do for our people is help them grow up. Понякога най-доброто нещо, което може да направим за нашите хора, е да им помогнем да пораснат. And help them understand, you know what? You can take care of yourself sometimes. Да им помогнем да разберат, знаеш, и ти сам можеш да се погрижиш за себе си от време на време. You don't need me to hold your hand. Не е нужно да ти държа ръката. And then a great many emails, phone calls, posts, all that kind of thing. И след това маловажни имейли, задачи, обаждания. Finally, И накрая low importance, low urgency. ниска важност, ниска спешност. Trivial work, avoidance activities, excessive relaxation, time wasters. Несъществена работа, дейности за избягване, прекалено отпускане, телевизия, игри и така нататък. Неща, които убиват времето. И клюки. The two places we absolutely never want to live Двете места, в които ние никога не бихме искали да живеем, are up here, са първия квадрант, where everything is important and everything is urgent, където всичко е важно и спешно, or here where nothing is urgent and nothing is important. там, където нищо не е важно, нито пък е спешно. The challenge is to begin to balance these two areas. Предизвикателството е да започнем да правим баланс между втория и третия квадрант. Because when we live up there in number one, we're stressed, we're getting Защото burned out. когато живееме там в номер 1 и имаме стрес, прегаряме, We become firemen. We're constantly putting out fires. ние ставаме пожарникари, непрекъснато гасим пожари.
The person who lives in quadrant number 2 has vision and perspective. Човека, който живее в квадрант номер 2, има видение, има перспектива. They know how to balance their calendars. Той знае как да балансира календара си. And they exercise self-control. И той упражнява самоконтрол. If we live in quadrant number 3, ако ние живеем в квадрант номер 3, it's easy to become focused on the short term. Лесно е да се фокусираме на краткосрочните неща. And to begin to feel like things are out of control. И в един момент да имаме усещането, като че ли всичко е извън контрол. And then worst of all, of course, is to live in quadrant number 4. И най-лошото, разбира се, е да живеем в квадрант номер 4. To live in quadrant number 4 means you're probably going to get fired. Това означава, че най-вероятно ще бъдем уволнени. Or at least you should be. Или най-малкото би трябвало. Worse yet, it creates a sense of dependency. Това, което е още по-зле, е, че ако сме там, това създава у нас чувство на зависимост. You are living life as a child. Ти живееш живот като едно дете. And you're expecting other individuals or other institutions to take care of you. Очакваш някаква друга личност или институция да започне да се грижи за теб. And tell you what you must do. И да ти казва какво точно трябва да направиш. One of the happiest days of my entire parenting life. Един от най-щастливият ми ден в моя родителски живот was the day that my oldest child figured out I'm responsible for me. Беше деня, когато голямото ми дете осъзна и си каза, аз вече съм отговорен за себе си. I mean, there were days I wondered about this kid. Имаше дни, когато така много се чудех за това дете. If she had to be at school at 7:30, she would lay in the bed until 7:20. Ако тя трябваше да е в 7:30 на училище, тя лежи в леглото до 7:20. And if there was a homework project that had to be done on a Friday, ако има проект за домашна работа, който трябва да бъде свършен до петък, even if she knew 2 weeks earlier when did we start, да макар да знаеше това от 2 седмици по-рано, кога мислите, че започва? Thursday night, of course. Четвъртък вечер. These gray hairs right here. Тези бели коси тук. A lot of them came from this child. Много от тях дойдоха от това дете. But I was very proud of my wife. Но бях много горд с жена ми. She taught me well. Тя ме научи много добре. The importance of stepping back and letting Georgia is her name fall on her face from time to time. Но ме научи как да отстъпя малко назад и от време на време да оставя Джорджия да падне по лицето си. And all it took was a few tough tumbles. И всичко, което беше нужно, беше няколко по-такива сериозни падания, A few bad grades, няколко лоши оценки, a few disappointments, няколко разочарования. and she woke up. И тя се събуди в един момент. Wow. I've got to get this done. Аз трябва да направя това. Again, I'm sure that quadrant number 4 doesn't apply to anyone in this room. Отново, сигурен съм, че квадрант номер 4 не се прилага за никой, който е в тази зала. If anything, I imagine I would have to caution most of you against quadrant number 1. Ако трябва да кажа нещо, всъщност е да ви предупредя всички за квадрант номер 1. Ministry is not a sprint. Служението ни не е спринт. It is a marathon. Това е маратон. And a large part of the marathon is learning how to manage our calendars. И по-голямата част от маратона е да се научим как да управляваме календара си, Being as the most efficient individual we possibly can with the time that we have. и да бъдем възможно най-ефективните личности с времето, което ни е дадено. And so here is your homework tomorrow. И така, това е вашето домашно за утре. Tomorrow, find a few moments and write down 10 things that you need to do. Утре отделете малко време и напишете онези 10 неща, to improve your time management. които трябва да направите, за да подобрите управлението на вашето време.
What are some things you could do to begin to live more in quadrant 2 than anywhere else? Едно от нещата, които може да направите, е да слагате възможно най-много от задачите си в квадрант номер 2. The essence of good time management is balancing your priorities. Същността на ефективното управление на времето е всъщност да балансирате приоритетите си. Last night, I believe Kevin talked to you about family priorities. Снощи, мисля, Кевин говори за семейните приоритети. Yeah, work isn't everything, Работата не е всичко, but neither is family. но нито пък и семейството. They both are very, very important parts of our lives. И двете неща са много важни части от живота ни. We don't have to sacrifice one to succeed at the other. Не е нужно да жертваме едното, за да успеем в другото. There is a word that my wife loathes, hates, Една дума има, която моята жена обича и мрази, and it's my fault. и вината е моя. It's the word season. Това е думата сезон. Whenever things would get hyper busy at the church, Когато нещата в църквата станат хипер натоварени and I would be gone and gone and gone, и мен непрекъснато ме няма и трябва да съм там, she pointed out to me one day that I would say, honey, it's just a season we're in. тя ми посочи да разбера един път, че често пъти използвам думата скъпа, това е само такъв сезон сега. When we get through this season, then things will settle. Когато минем през този сезон, тогава нещата ще се успокоят. There's always going to be a season. Но, знаете, винаги ще има някакъв сезон. Always. Винаги. I had to take responsibility Аз трябваше да поема отговорността. and make seasons, plural, И да направя не сезон, а сезони. where one starts and it ends. Когато един започва и свършва. And there is time for my family След това вече имам време за моето семейство. before the next one starts and Преди да ends. започне следващия сезон и да завърши. Because the church calendar can get crazy. Църковният календар определено може да е Christmas, луд. Особено около Рождество, crazy. Easter time, Великден, crazy. Vacation Bible school, you know. лятно училище библейско за деца. Също. People get sick, people die. Хора се разболяват, хора умират. They call our home. Обаждат се у дома. Those are responsibilities that we have. Това са отговорностите, които имаме. But we also have responsibilities at home. Но също имаме отговорности и вкъщи. A mark of mature leadership Белегът за едно зряло водачество is the ability to step back е способността да отстъпиш малко назад and begin to give each area its due. и да започнеш да отдаваш дължимото на всяка една област. I can only speak from a husband's perspective. Мога да говоря само от гледна точка на съпруг. Gentlemen, Господа, if you want to know if your ministry is out of balance, ако искате да знаете дали служението ви е извън баланс, ask your wife. питайте жените си. She will be glad to tell you. Тя ще бъде много радостна да ви каже. I learned early on that Becky, she's my most trusted advisor. Много рано научих това, че Беки е моят най-доверен съветник. She keeps her fingers on the health of our relationship far Тя better than I do. всъщност е хванала здраво здравето, доброто съществуване на нашето взаимоотношение. She pays more attention to my moods than I pay attention to. Тя обръща повече внимание на моите настроения, отколкото аз самия. And the first 3 or 4 years that we were married, and she would begin to point something out to me, I was like, you know, basically, what do you know? И през първите 3-4 години, когато тя започна да ми изтъква някои неща, аз си казах, моля ти се, какво разбираш ти? I got this under control. Аз държа всичко под контрол. I didn't. Но не беше така. And my family was beginning to suffer for И it. моето семейство започна да страда от това.
My marriage was suffering for it. Бракът ми страдаше, My children were not getting the attention they deserved. децата ми не получаваха вниманието, което заслужават. And finally, by the grace of God, Но най-накрая, по Божията благодат, the day came that I could humble myself дойде ден, в който смирих себе си and admit that Becky was absolutely right. и признах, че Беки всъщност беше напълно права. And from that day forward, when Becky speaks, От този ден нататък, когато Беки каже нещо, I listen аз слушам with both ears. с двете уши. One day, Becky was telling me how she wanted me to listen to her. Един ден Беки ми обясняваше как иска аз да я изслушвам. I said, listen to you? What do you mean? I've got ears? Аз казах да те слушам. Какво имаш предвид? Аз имам уши и чувам те. She said, I know, but I want you to listen to me with your face. Тя каза, знам, обаче искам да ме слушаш с лицето си. Look at me. Да гледаш към мен. So that I know you're hearing what I am saying. Така че да знам, че чуваш това, което ти казвам. Audiovisual. That's for free. Това беше безплатно. Again, thank you so much for the privilege of being with you this week. И отново благодаря ви за привилегията да бъда тук с вас тази седмица. I really have enjoyed it, and I hope in God's providential plan that perhaps we'll have a chance to be together again someday. Наистина ми беше приятно и вярвам в Божия промисъл, че един ден отново ще бъдем заедно. God bless. Бог да ви благослови.